много изтъкнати спортисти представят и студентските организации на други държави. Заслужава да се спомене истинското съзвездие в алпийските дисциплини, в бяганията. Ще ни държи в напрежение борбата между 7 хокейни отбора. България отново дава своя голям принос към каузата на университетския спорт, като съдейства за развитието на дружбата и разбирателството сред студентите от целия свят, без разлика на политическо, религиозно или социално кредо. Уважаеми състезатели, уважаеми гости, уважаеми другарки и другари, за мен е голема чест и удоволствие да открия Универсиада 83. Обявявам световните студентски зимни игри за открити!